Ама аз после директно и другите, които са нови. Така. Пускай ги всичките сега, като ги има. Ето ти RTS 2, бавно излизат. Не знам защо се бавите. Първа. Тази, това е тази първа. Първа сръбска. Дали бъдат? Да. Тази B92, каква е тая? Да. Я натисни само колко сигнала да видя. Сигнал? На инфо горе натисни инфо. Ама на сръбските, не на сръбските, на сръбските. Чакай. Не на тази, на сръбските. А се пали радиото само, що така? Нищо, пусни сега. Я натисни да видим колко сигнала на инфо, на горното. Стой сега видео. 35 канал. Да. Няма никой ли? Чакай, сега ще лезне. Аха, ето 35. Ето колко го пера, виж? Да, екстра. Много е, добре ли? Много е, екстра. А? Екстра е. А те сами си иначе подрежат. Сега ще видим на другите там, като са на 30, кой беха? Тази наша, Хапи. Хепи, да. Хепи ли е? Хепи, да. А тук дават за село там, да, дават някакви невести там да ги запознават, а? Нали? А тук P92, не, това е БНТ. Българските, да. А това е RTS 3. БНТ HD Pink. Pink, ето кое. Да, давай да видим кой има всичко нови. Арена Спорт, е тая новата. Да, тя нова, да. А дали някои търсят, че знаят повече или само с тия? Еми, после ще сканираме. После излиза инфо, ето. Да, тук пише, да. После излиза... Я да видим тук колко е сигнала силен. Натисни на инфо, само на инфо натисни. На инфо ли? Да. Не на инфо, на това. Арена Спорт. На горното. На Арена Спорт, чакай. Да, видим колко е сигнала, да. Да видим на кой канал и колко е сигнала. На кой канал е? Стой сега, сега ще видим на кой канал е, аз не знам на кой канал е излизал. 35, да, 35. О, 35, да. Чакай видим колко е. Добре ли горе? Добре. Перфектно. Добре. Сега ще видим, стой сега. Тук излиза още една. Нашата, да. Тази нашата. Тази е Арена Спорт, пак ми излиза. А тук може да повече, чухте ми тук ми колко е. Ами ти сега, я видим на кой канал е тук. На кой излиза, защото тук може да две места излиза. Да. Чекай, автоматично търсене, още един път да чухнем надоле. Така, на кой канал? Пак 35, да. Гледаме колко сигнал. Тук е еднакво, на всеки. Повече. Повече, 77. Да. Значи на два пъти на две места излиза. Да. Така, продължава нататък. Бела ми е. Да. Така, продължавам нататък. Арена Спорт пак излиза. Да, те са 5. Какво 5 Арена Спорт? Да. А други че излезат или няма? Ще сканираме после да видим наново. Май петата я няма. А това какво е? Добране. Не излезе. Европа. Те са нашите, да, те са умешани. Ма те така са умешани, се повтарят, да, Бояновец. Чакай, стой сега. Тази така е лошо дава, не знам що. Да, така е. Тази, каква беше? Тя е наша. The Voice, да. А тази е сръбска, ли? Сръбска, да. Ама каква е тази? Сръбска ли? Сръбска и тя е... Ритъм, да. Пак е сръбска. Те са регионални. Регионални. Те регионални. А тази Прешево? Прешево, да. Тя е шиптърска. Арена 5, излезнаме? Да. Излезнаме, бе? Да, тук е само. Ето какво дава. Да. И няма повече, едва ли повече излезнат. А тази, каква е тази? Тя е детска. Минимакс. Тя имаш ли я? Тя на сателита има само. А тази? Тя на сателит. А да ги търсим сега или са добре запаметени, готови? Добре. Не, сега трябва сканира всичко, ще ти излезнат, още ще излезнат. Още? Да, 27 км се появи. Я пусти на автоматично търсене сега. Сега е автоматично? Да. Сега ще търсим. Няма 27 км. Те си ги подреждат, да не... Да, нищо, той ще си ги подреди. Автоматично. И окей, бе, искам, окей. Окей, той се търси всички. Всичко ще излезе сега. Тя ми са колко лезе. Я сами колко ще лезе. Тя ми колко ще лезе. Паси мали. Дали ще напълни тук, това няма да има место. Ще напълни. Дали ще ги изкара сега. Европа, да първо нашите ги изкарва, после да а после се размешат. Да, така ги подрежда приемник. Ама сега така ги подрежда, после се разбъркат този. Той си знае. Сега тук ги лови от двата места, и от София, и горе от... Фолк. Откъде? От... Конево. Не, Конево горе, как му беше името? А тук ето Минимакс Леса, Арена Спорт,
1, 2, 3, 4, 5. Да, Едно от други изличи. Какво пише? Явя се колко тук. Бела Ми, тебе Враня. Но колко става? 28 програми от тук. Да. С нашите. А дали се поставили още 7 Сега ще видим. До края трябва да мине всичко. Да. Ей, ясно много. Виж колко пинкове има. Ей, баси майката. Да. То всичко ще е платено и колко радиа има. А това, че го кодирате после да си е? Да, ще го кодира. А радиа има? Радиа. Радио, Белград, радио. Белград 2, 202, радио. Плей радио, да. Ей, Тоце. Да. Ти ме разби, Тоце. Сега ще ми удари ти от кеф. Мартин има рожден деца, ще Да жив и здрав, да жив и здрав. Всичко ще гледаш. БНТ 1. Ей, я гледай, що радиа? Колко е това бе? Кои стоят? Българските, тези българските. Хоризонт и Христо Ботов. Да. Нашите. Радиата, тук са тискаха, сега ще ми открие. Чакай, още малко ще свърши това. Нека свърши да видим, че ги чукнем всичките програми. Колко станаха? 59 програми? 59, да. Баси майката. С едно кабелно. Баси мамата. Ето, свършиха. Така. Дайте да изтракам. Пускай се да ми поема. РТС 1. Така. Давай. БНТ BTV. BTV. Той ги подрежда, мечно си гледаш. RTS 2. Нова. Да. Пинк. Баси мамата. Леле, 59 програми. 60 програми. Програм 4, тая няма никой. Тя ще я пусна скоро. Б90, тая програм 4 сръбска ли е? Да. Не, тя е... Българска. Европа ТВ. Прва. Тая ква е? Българска. Тая е сръбска ли? Тя е сръбска. Да, Нищо. Да, ще прекъсвам. Чекай, аз ще преключвам, че звъна след малко. Добре. От тия, бе, път две. Инфо. Тук дават за пакета. Да, той ще платим, да. След малко искам да видим всички пинкове. Знам колко пинкове има. Добре. Ей сега почват пинкове след малко. Арена. Едно. Дай ги, прескачай ги. Дай да бързо до пинкове. Чакай, той задръж малко само. Ей с това те включва. Чакай, това ми звъни, да и до риката да има. Дай ми злата да има. Нали съм такъв и аз за глава. Ало? Да, здравствуй. Moramo da požurimo. Да. Stoj, samo učesnici bioskop takmičenja. Славино, имаш от тебе, имаш и в тебе. Bio nisu tu, jeli? Нямаш никакъв проблем. Славино, що ми стане да знаеш, че няма да Славино. Да. Добре, не се притеснявай, добре са. Вива, добре, хайде, чао. Тоце, колко се знаха? Още, дай, много има. Дай да изтракам, дай. Ако искаш, ако ти удобно. Удобно ми. Сега ще стигнем до пинковете. Дали музика има копчари, документара, много има. Документара, свират ли с документара? Виж филмски канал, филмски. Да. Той е кодина в момента. Не, тръгна. Давай. Паси, що е? Тоце, да се направо кефи, бе. Женската е. Тук се натиска за сигнал. Виждаш, стой, виж. Така. Виждаш. И после пак него натискаш. Да, и ти се връщаш. Къде натискам? На това инфото. Инфото, ба се знаем, бе. Не знаем, бе. Тоце. Инфо на длано, да. Тоце. Все е на длано. А що така лошо долу? Чакай колко е сигнал. Не е лошо, той е там така. Добър е сигнал. 63, не е малко, 57, 63, а? Не, екстра. Миша Мятович Ковчарка, а? Да. Пинг 2. Това го нямаш. Пинг 3. Бага.
Pink детски. Pink Kids. Pink сериали. Pink Premium. Pink Movie. Чакай на пинковете колко сигнала. Па е силен. Добър е, нали? Да. Pink Action. Pink Comedy. Pink Western. Pink. Така. Pink Folk. Да, фолк е пинк, а? Да. А. Pink Folk едно. Pink Music и тук има музика. Ето това беше. А? Колко Тия са? Колко програми са? Ай радията! Чакай се, общо се 40 си хванал всичко канали. Общо 40? Да, 40. Как, с кой ги базикаш? Я ми обясни, чакай, я точно, който знае всичко, точно наш другар, Тони. Ето цялата листа. Да, я точно ми сега покажи.